Какво става, Сигми? Мели ме попита да си направя румтора по леко груб начин по принцип, ама нали аз си без това съм едитър и еди какво си. Това е моя official румтор. Какво става, Сигми? Най-важната част на един румтор е has to be the gaming setup. Here's the PC. Аз съм леко смачкан и не го обърнах правилно. Но да, слушалки, HyperX, 60% кулър. Не знам кога и къде я взех, баса майката. Телефона, на който снимам в момента. Малко Razer мишка, леко е преначукана от всякъде. Мога да се видя. Crazy. Така. Ето и другата част. Това трябва да е силно най-важната част. Това са the essentials, actually. Това е шишето, в което пикая, защото съм геймър и не си ставам от газа. Соус, кетчуп, малко сол. Essential, бро, essential. Чаша. Has to be, с някакви бисквити, Така, ето и другата част. Come on, бе. Scooby second place на... Кое е това? Bulgarian National English Spelling Bee 2020, бе, тук съм бил на тъги, брат, Така. Оп. I almost forgot. The camera setup. Това е моя custom DIY stand. Не, всъщност не. Купих го от DesktopBG. Мазна, ето как работи. Perfect fit, actually. Все. Оп. Extra tixu! Holy shit, okay. Cable management? Oh, hell nah. Окей, един малък overview, нека видим. Crazy, actually crazy. Отиваме на другото. Сега преминаваме от the gaming headquarters into the living headquarters, guys, come on. Така, special shoutout Louis Vuitton сандали, брат, гледай, SpongeBob. Не, Louis Vuitton, се брат, направо. Така, let's start. Fuck. Диван. Полуизяден дюнер, много як е. Няколко плъщи, брат, да знам, котката ми. И най-важното, брат, HDMI и кабел. Crazy, брат, така. Масата. Crazy shit, стой, брат. 2 химикала, брат, някаква запалка. Полуизядена запалка, actually. Не знам. Ти малко тиксо. Това съм и лек. Това ме е заплатата от Мели, буквално. Бая, много е щедър този човек. Оп, слушалките ми. Аура. О, портфела, брат, сес. Я да видим. Anyways, някакви бисквити, някакъв шоколад, някакви снакове, но аз съм дебел. Оп! Най-важното! No safe image for stream. Да се чукам в ръцете. Anyways, не знам що, ама... лик. Anyways, на чибаните пакети слагат някакви умиращи органи, брати, почвам да дразни, не знам. Ще му откажа силно. Излагах запалка, знам какво трябва да направя. Anyways, след този smoke break беше fucking amazing. Вече е силно бая нужно да покажа леглото. Локи. Тъй 3, 2, 1.
This shit's so big. Anyways, ето го моя Goon Corner за загрунване. Оп, и One Bulgarian Body Pillow, ако никой не го беше забелязал това. Custom made с модификации. Ето ми е котката. Скивай. Коста лук. Shawty bad and she fine, fucking with me, let me change your life. I know you can see. Anyways, ето е секцията, guys. Там е гардероба, там е сам там буквално са ми всичките дрехи. Рутера ми, Don't Hack ми, 20 лева, брато. Някакви детски снимки, One Bulgarian, Please Look Away, парфюми, не разбирам. Jeremy Fragrance, само. Anyways. Оп, чакай, имам другата страна. Това тук са ми силно едни от най-важните неща, буквално. Историята на света, Fake Ass 500 лева, брато. И най-важното. Библията, брат. И Инспектор Гаджет, брато. 4 DVD. Някаква кола. Климатик. Телевизора как ще изпуска. Hold on, бе. Хоп. Да я видим. Чай малко. Аз съм гей. Тихо малко. О май дейс, аз обичам мъже. О май дейс. Anyways. Ето е буквално любимата ми част от целия room tour. Of course. The One Bulgarian Picture, където всеки си има в дома. Like, това нещо трябва да се чисти like 24/7, защото е промяр. Ско. Anyways. Мазна. Братле, буквално си ровех. Не знам какво стана, ровех си в бюрото и го намерих та малката фуста да се крие вътре. И виж го какъв. Това е Div One Bulgarian. Леко са редки по принцип, ама виж го. В момента е стънлокнат, защото, нали, заради светлината по принцип. Като е тъмно, те актери са най-активни. Не знам ли го знаете това. Чеки. Не. Камерата е твърде шайт, anyways. Отивам да го метна през така.